срещам тук двете ти ръце, пак ми лазя по двойното лице. Вече няма как да прикрия, че май аз нямам как да ти кажа не. Ах, името кажи си, аз не те познавам, всичко с теб е черно-бяло. Ах, друга наранявам, с теб задоволявам всяка част от моето тяло. Аз съм някой друг, ти ме преоткри. Аз съм някой друг, между две стени. Аз съм някой друг, ти ме промени. Аз съм някой друг, стая две звезди. Аз съм някой друг, ти ме преоткри. Аз съм някой друг, между две стени. Аз съм някой друг, ти ме промени. Аз съм някой друг. И с теб съм както ми съм бил преди. И тук съм без да говорим дори. Готов съм да ти оставя следи. Всички истини. Чухме Кристиан с песен на Руши Виденлиев, написана от неговия треньор Графа. Камелия, какво мислиш за това изпълнение? Харесва ми да те гледам и да те слушам. И смятам, че можеш да бъдеш ти един идол и много момичета да пищят по теб. Това вече се случва. Благодарим ти. Поли? Чувам твоето мнение. Според мен той вече е тийни. Точно това казвам. Така, така, чухте. И според мен, Влади, Влади, надявам се, че ти и Руши, защото знам, че вие сте автори на тази песен, ще преиздадете това в нов вариант с Кристиан, който заслужава. Просто му напиши нова песен. Не, и това парче. И тази ще направиш. Благодарим ти, Поли. Иван Лечев. За мен това беше най-убедителната изява на Кристиан в това шоу, което показва посоката, в която може би трябва да се движиш. Мисъл, тази вечер нямам никакви нито забележки, напротив, ти се справи страхотно и си много добър. И така, това е твоята... Това си ти. Това е твоето амплуа. Благодарим. Да чуем и мнението на Влади Ампов, Графа. Крис, много съм доволен от теб. Наистина, страхотно развитие до този момент. Спази всички мои така препоръки, които ти дадох. Определено, така колебанията в репетицията са изчезнали. На лайфа беше абсолютно бетон. Ти си модерен, ти си як, ти си супер. Браво, братко!